В България постоянно нещо се клати. Уличните стълбове, плочките по тротуара, правителството, нервите ни. И като цяло клатенето има доста негативен имидж. Но клатенето може и да е забавно. За да разберете как, ето ви една разтърсваща новина. В България има сок, който съдържа единствено и само висококачествени цели плодове, които се утаяват на дъното на бутилката. И всъщност те са доказателство за съдържанието на продукта. Защото има ли утайка, има и плодове. Повод за празненство. Информация, която вероятно би разтърсила потребителите. Според голяма част от тях, утайката означава, че сокът е некачествен и ги спира да го купуват. Затова привлякохме вниманието им върху нея. Организирахме игра «Разклати за награда». Условието беше просто. Покажи ни със снимка или видео как разклащаш грено преди употреба и може да спечелиш награда. Създадохме микросайт на greno.bg, на който да публикуваш как клатиш. За да няма объркване, показахме за какво клатене става дума. Комуникирахме играта и в интернет, с банери и фейсбук комуникация. И за да не забравят потребителите да разклатят преди употреба, ние ги принудихме да го правят, поставяйки бутилките със сок наобратно. Резултатите показаха, че българите имат доста раздвижено въображение. Видяхме изобретения, които преобръщат представите, идеи на замайваща главата висота. И други, които буквално имат силата да ти разтресат главата. Освен близо 1100 креативни ентрита, генерирахме 19 434 посещения на сайта. Рекламните ни клипове във Facebook бяха изгледани 59 122 пъти. Имахме 13 000 клика върху банерите ни и хиляди литри директен сок, изпит по правилния начин.